казваш? Колко често играеш с тати? Много често. Много често. Усмивка, мамо. Айде, ще ме снимаш ли? Да. Представи се с няколко думи, как се казваш бебеси. Виж, мамо, усмивката. Здравейте, аз съм Милена Николова, работя в неправителствена организация, която се казва Национална мрежа за децата. Това е малкият ми син Борис, който е на 4 години. Имам по-голям син Никола, който е на 6, така че в ролята на майка съм от 6 години. Всеки ден се учиш на нещо ново. Няма ден с ден, които да си приличат. Много е интересно, понякога много изморително, всеки път много интензивно и много различно. Всеки ден правя грешки, но се старая да се уча от тях и да не ги повтарям, или поне не твърде често. Твърде често. Да, извинявай, забравих. Днес е специален ден. На всички бащи пожелавам да използват времето с децата, още откакто децата са им бебета, и всеки един ден да се стараят и да се възползват от него, за да играят с децата си, за да правят неща заедно, защото времето много бързо минава. И не само татковците, но и майките, скоро децата няма да ни искат толкова много, ако сега не сме изградили добра връзка с тях. Стига, Бори. Вече да отиваме на площадките. Деца, което би искал те да видят след 5 години. Труден въпрос. По принцип съм малко песимистично настроена към света и към живота изцяло. И си мисля, че ще оставим по-лош свят за нашите деца от този, в който ние сме живели като деца. Но въпреки, че е по-трудно в момента, че живота е по-забързан и че ние като родители, повечето от нас живеем в градска среда, всеки ден полагам усилия децата ми да играят навън, да се занимават с неща, с които аз съм се занимавала като дете и много съм се радвала, като катерене по дървета, цопане в локви, хвърляне на камъчета в реки, газене в кал и всякакви такива неща, които на пръв поглед изглеждат страшни за много родители, но са много забавни за повечето деца. Най-ценният урок, който съм научила от децата, е, че трябва много да ги обичаме и че когато ги обичаме и ги разбираме, те ни отговарят със същото. Че дисциплина без обич и възпитание без обич не се получава. А кой е най-ценният урок? Дисциплина. Бих искала да им предам, че е много важно да бъдат добри, достойни хора, да си изкарват хляба с труд, със собствени сили и да се държат добре към всички останали. На всички хора, на които тепърва предстои да станат родители, бих казала, че това е най-голямото приключение, за което в никакъв случай не бихме могли да бъдем подготвени. Всеки изминава сам своя път като родител и той е индивидуален, но е страхотно. Това е наистина най-голямото приключение и трябва да се възползваме всеки ден от него и да се гмурваме в него с цялото си сърце. Честно казано, отиваме си. Дай ми картичка.